Здравей отново в светът на кристалите и минералите. Отново среща, но този път няма да е само за кристали и минерали, а за някои свързани с тях неща. И това цялото от гледна точка на годишнината от сватбите. Тук в тези плейлисти и в тези видеа има един разказ, който е за кристалите и минералите, свързани с годишнините. Тук обаче този разказ е за годишнините и свързаните с тях кристали, минерали, но и предмети, цветове, цветя и емоции. И тук хората години наред са създали една традиция за всяка годишнина да направят някакви асоциации, някакви връзки, някакви символики да търсят в света около себе си, за да покажат на близки човек до себе си или на своите близки, примерно ако бъдат поканени на гости, да имат идея какви са асоциациите, какви са подаръците, какви са темите, какви са символите, свързани с една или друга годишнина, и по този начин да е малко по-лесно взаимоотношението и естествено празникът да е на друго ниво. А дали тези подаръци, които са за една годишнина, не би могло да се използват за друга, сигурно може. По-важното е, че вече имаш още една идея какво би могло да се направи така, че да бъде по-интересно, по-полезно и по-приятно за всички. Кои са юбилейните подаръци за всяка годишнина от сватбите по години? Хора са направили един списък, който сега ще отдумаме набързо, като вече споменах, че в този разказ ще бъдат включени цветя и цветове и предмети, освен кристалите и минералите, които вече за всяка година са ясни. Теми за подаръци за 16-та годишнина от брака. Традиционен подарък – восък. Модерни подаръци – сребърни съдове. Цвят – сребрист или изумруден. Скъпоценен камък – перидот. Цветето е статица. Когато става дума за восък, може би не звучи особено романтично, но пък винаги, когато има хубава, ароматна, запалена свещ в една обстановка, тя със сигурност дава романтична искра. Именно това е символиката тук. Тази искра да продължава да свети без угасване. Другите подаръци в лицето на сребърните съдове отново се свързват с уют и с поделяне, а именно ако са съдове, може да се сложи в тях храна и тя да се споделя в този празник. Отново символ на единство и споделяне. Камъчето за тази година е много специално, много красиво, с много хубави оттенъци на зелено, което пък се свързва с вечна любов и преданост. Цветът на изумруда пък отново ни донася хармония, докато пък цветето е една препратка към всичките спомени, които сме създали до тук. На здраве! Отново благодаря за това, че бяхме заедно в светът на кристалите и минералите, но днес разказът беше малко по-различен, защото имаше и малко добавки. Било то цветя, било то цветове, било то предмети. При всички случаи смятам, че този разказ даде достатъчно материал за размисли, как ние да отпразнуваме нашите годишни, как да поздравим нашите близки приятели с техните годишнини, която те ни поканят на своите празници,
В коментарите под това видео може да намериш линкове с връзки към други източници на информация, свързани с кристали и минерали. В плейлистите тук, в този профил, има истории за всеки ден, роден ден камък. Има и други гледни точки, свързани с камъни, кристали и минерали. Било то камъни за зодията, било то за месеца, било то камъни за лунните имения. И тези теми, които са свързани с рождените камъчета и символичните значения на камъните. Опак, ако има други въпроси, аз съм на разположение да ти отговоря на тях. Благодаря и до нови срещи!